Ще е поредно. Защо не пига? Йоана, я звъни ти на някой, бе? Не кажи някакво номер. Ало? Томък. Много съдено. Абе, за колата се обаждам за Пежото. Тъхвай шок. Продава ли се още? А къде точно се намира колата? Ама в мен роднички в Лазур ли, къде? Не, в Славейков. Слабейков. Слабейков му кажи. Да, в момент само лицето, което ще купи колата, ще говори с вас. Слабейков. От Слабейков ли е Пежото? Да, от Славейков. Да. Нещо ми казвате за автомобила, защото аз сега го видях и реших да го купувам. Аз съм от Меден родник, за това така. 86-та година. За колко ускорява, бе? Питай го. 86-та? Да. Май месец 86-та. Тук за колко ускорява се интересуват, ама? Моля? За колко секунди ускорява до 100 се интересуват тук приятелите ми? Не мога да кажа за колко, защото аз съм го пробвал за колко. А колко вдига най-много? Да, а максимална скорост? Максимална скорост 105. 140-150 км няма проблем. Няма проблема, но може и повече. Там до толкова съм Питай го Барта. пробвал. Повече го е страх. А за бартер нещо да ви предложиме? За къв бартер става? И най-различен. Например. Не ми трябва бартер, имам 4 коли. Не за кола, не за кола. Може някаква вещ, някаква вещ, която примерно много искате и ние да ви я дадеме. Да размениме за... Някоя вещ, която много искате и да размениме за автомобила. Ами вижте, не ми трябва нещо. Защото на никой... Пари ли трябва? Добре, тя колко пари струва? Мисля, не 1300 лева сте обявил. Какво говорим от 0 до 100 колко пари? Не знам какво да ви предложим. От 0 до 100 колко пари? Добре, между другото може Един камион iPhone, може iPhone 5S. Не, iPhone 5 и шапка на Gucci и двете са от 2013. И двете са от 2013, тя е много символична година. Шапка, бе. Ама шапката се наноси. Що с глупости, бе? Между другото бартер е добър. Що, нали имаш много коли? Може, какво друго ти предложим? А осмица има ли, бе? Ама за тази кола само дрехи на старо смисъл. Няма... Питай какви са Друго не дава никой тук! Два кола на другите коли, бе. Два кола на... той затворил вече. Два кола на Гучи ли, бе? Само дрехи. Да, бе, даже ние имаме Гучи, бе, такива са и най-ежедневни дрехи им дадем. Тежките. Дял за колко Еми да, но той затвори. Дайте ме треньора по бокс, има някой, който не е блокиран. На кой? Аз ще му звънна, дайте номер, аз не съм блокиран. О, даже не. Аз имам нов номер, от него ще е такова. Сега ще му звънна, той ми го няма даже това. Може му говориш и ти, бе, Йоане. Не бе, това моя. Йоане, ще говориш с треньора по бокс. Да, бе, ако го пуснеш, да. О, набирам го, бе. Ето. Това ще... О, и на Джампи ще звънна, бе, този номер никой ми го няма. Yes! Говори, ето. Ма го държа така да се записва, я чак. Няма трябва да запиша. Какво много на това тренира? Чакайте. Не, треньора по бокс. Ало? Абе, Влад, искаш ли сега да се видим и да ти разтепа главата? Там дет се беше карал с моите хора, Мишок Долен. Да, искам. Искаш ли, бе, Влад? Лаби. Къде? В Кокаляне ли? В Кокаляне ли? Лаби, Мишко да го направи. Еми, айде, кажи къде. Айде, кокаля ли? Брат, ти си несериозен. Брат, ти си обиден на спорта. Ти си обиден на спорта, аз съм сигурен, че ще набия. Молдовец! Тук и Молдова не я харесва момчетата, дет сме. Той затвори. Звъни Фабио. Бате, много е от толкова това. Ще убия треньора по бокс. Ще да убия пишка гадна, ала тук. Мишко да му пробвам, то всеки път само това да Вземи го само. Много е голям, бе. На колко е това? На 40? Стана Джампи ще се обадим, не спирайте. На колко е това? На 40? Я ще го запиша, си бях питал с това. Ето най-хубаво, бе. 0988 804 Тук има ли къде да падне? Тук има. Затвори, бе. Нищо, аз ще да го наречам. И бе, вика. Дайте на Иван после. Да не е паднал тук. Абе, дайте да звъниме се. Айде звъна Джамби, идвай. Звъни на Илан по-добре. Че не се знае къде е телефона. Записвай. Да, бе, ми звъните на мен. Не, сега чакай, звъни на Джамби. Аз се не звъни на Илан, той ще се звъни.
Джамп, яра. Изведнъж това се даде телефона от Дигна. Ивана има, че ти звъна. Някъде ти валира по земята. Тук не мога да пътне обърна. Ало? Да. Какво правиш, бе, Насе? Нищо, що? Абе, нищо, бе, така се обадих те чуе. Да те питам дали още работи в Пловдив фитнес. Да, бе, всичко окей. Ние нали за това се разбрахме, не ни се сърдиш, извинявай, приемаш ли извинение? Да, бе. Не бе, честно сега си говоря, дали мога да тренираме, примерно да се поздравяваме, ми е неудобно вече така да те погледна, нямам очи, честно. Няма проблеми, нали? Не. Добре, чакай само да те пита Илан нещо. Насе, какво правиш, бе, Насе? Нищо, тук съм. Тук, защото чувам, че сте да си говорите, нали? Тогава се разбрахме с тебе, всичко е точно, нали? Не, бе, нищо. Да, бе, даже като си видиме такива, си говориме нещо, мога да тренираме там при тебе, ти нали си долу Спартак? Да. Какво не е? Да, смисъл мога да дойдем там даже да тренираме, защото аз сега тренирам при Иван. Та всичко старо си е забравено, сега няма нали да... Никого да натега да правим такива работи, да. Той Ники е тук между другото. Ники от стрелбища, ти въобще знаеш ли го Ники, бе? Джак, хиподрума там с Жорката Бозата. Не. Защото нали беше от хиподрума, брат, и така. Да, бе, там съм, ама не мога. Ама верно, преди братлески глупости се занимавахме, мани, голям филм беше, мани майтап. Да. Ема ние ходихме тогава, имаше и жалби в полицията, бе, направо много да. Да, бе, това ти кажа, ама то виж, бързо минава времето, така че ако се видим, да сме си наши хора. Да. Добре. Те тук пак питат дали за някакво шкафче мога да те вкараме, ама... Сега без да ги коментираме тия. Затвори ли, бе? Затвори. Не го е страх много са. Ама и ние виж колко такова му говорим. Да, приятелски, бе.